тази част от страната все още духа и студен вятър със скорост до 30-40 км в час. Максималните температури ще достигат от 7 градуса на североизток до 13 в Южна и Западна България. С повечето планински масиви днес е предимно слънчево. Значителна е облачността само над източната част от Стара планина и Родопите, но вероятността за валежи е малка. Вятърът е доумерен от североизток, а температурите бавно вървят нагоре. На 1200 метра достигат до 3-4 градуса. Снежната покривка е между 10 и 120 сантиметра. И в събота времето у нас ще е без промяна с повече облаци на изток и температури до 13 градуса. В неделя сутринта ще има мъгли, след това от запад облаците ще се увеличат и на места ще превали. В началото на следващата седмица облачността над страната ще е значителна и на много места се очакват валежи. Показанията на термометрите слабо ще се понижат и максималните ще достигат 8-9 градуса. В сряда и четвъртък ще се радваме на повече слънце. Сутрин температурите ще са около нулата, а през деня ще достигат 10-11 градуса. А през последните дни обстановката в Турция е доста усложнена. Интензивни дъждове доведоха до наводнения в южните части на страната, като най-тежко засегната е известния курорт Анталия. Заради валежите се активизираха и свлачища, които затрупаха голяма мина за добив на злато. Силни ветрове в Мраморно море пък предизвикаха вълни до 3-4 метра. Заради бурното вълнение 60-метров товарен кораб е потънал, като издирването на 6-членния екипаж все още продължава. Така завършваме още за времето на Синоптик БГ. Хубав ден с програмата на Нова. Сбихме се малко. След като родителите му не го бяха научили на елементарно възпитание. Изпробвай новия Ariel за безупречна чистота. И можеш да спечелиш 500 лева за до 6 месеца плащане на сметки за ток. Купи Ariel от магазините и се включи в томболата. Винаги дръж далеч от деца. Геломиртол. Не оставяй кашлицата да се повтаря. Геломиртол Форте. Натурален комплекс с етерични масла от евкалипт, лимон, сладък портокал и мирта, който втечнява секрета и изчиства дихателните пътища. Лекарствен продукт без лекарско предписание за лица над 10 години. Преди употреба прочетете листовката. А при дразнене в гърлото, суха кашлица и пресипна уст, опитай Гело Ревойс. Ревойс. Днес е първият ден от каквото ти предстои. Вземи първи заем от Vivus до 600 лева за 30 дни с 0% лихва и 0 лева такси. Кандидатствай на Vivus BG и в клоновете на TBI Bank. Пробиотични капки и таблетки Биогая с витамин D в подкрепа на имунитета и чревното здраве. Лош късмет. В събота от 12:30. По-нова.